Рекордьорката на България в гръбни дисциплини Екатерина Аврамова записа емоционално видео в подкрепа на младите пловци. Тя обясни, че практиката за даване на хапчета в чаша от страна на Кристиян Минковски не се е променила от последния й лагер с националния отбор през 2009 година. Така че съм зад вас, подкрепям ви и се надявам да имате силите да преминете през това. Националната състезателка по плуване Диана Петкова пък подкрепи своите съотборници с пост във Фейсбук. Не забравяйте, това са нашите момчета. Сега е моментът, в който ще покажем, че наистина сме отбор. Горе главите, с вас сме и ще се борим. Дори това да ни струва всичко. Участничката на три олимпиади, Нина Рангелова, прекрати състезателната си кариера през 2016 година, но не остана безразлична към скандала. Тя организира и петиция в подкрепа на тримата пловци. Тези момчета са посветили живота си на спорта, лишават се от безброй неща, за да прославят името на България, а тези, които би трябвало да им помогнат, ги бутат надолу. И винаги е било така. Един от лидерите на националния отбор по плуване Антони Иванов организира онлайн среща в Инстаграм с тримата уличени в употреба на допинг свои съотборници. В тяхна подкрепа се обяви 17-годишният Йосиф Миладинов. А треньорката на един от уличените във взимане на допинг Здравко Баблаков също отказва да приеме, че нейният възпитаник е посегнал към забранени вещества. Аз не мога да си помисля и за миг, че той може на своя глава да вземе нещо странично, извън това, което им е назначавал по време на лагерите доктора. Младата надежда на българското плуване вече има предположение, кои носят отговорност за случилото се. Стигнах до извода, че са главният ни треньор Кристиян Минковски и доктора на отбора Любомир Петров, защото те двамата, съгласувано по някаква програма тяхна, ни гласят витамините, които взимаме всички. За федерацията ще е по-добре да изгонят трима пловци, отколкото да изгори цялата федерация. Наказанието за употреба на анаболни стероиди е лишаване от състезателни права за 4 години.